И здравейте, хора! Днес ще направим един клип за нещата, които вие не знаехте, сигурно не знаете за зайците. Първото, което ще бъде за зайците, само да взема едно яйце, което ще бъде за зайците, че когато има вълк, и вълка види... Стоп бе! Спри бе! Мри бе! Така, когато вълк види заек, той изкофява, а заека бяга, както винаги, и той не може да го настигне. Така. Нещото, което сигурно ще ви хареса, че Джеб е направил, т.е. това е Easter egg в играта, че когато спълнете някой рабит, вземете нейн танк и една наковалня и сложите нейн тага и напишете тост и го сложите на рабита, той става черно-бял. Т.е. текстурата на самия заек става различна. Ти стоиш тук. Знаете ли, че преди е имал когато се създава Майнкрафт, е имало зайци. Чак на 1.8 са ги добавили зайците. Не знам защо, ама така е решил Ноч. Аз не знам защо. Така. Какво беше? Така. Другото, което е, че в миналите версии на един байъм, който не мога да ви го кажа по-точно, нали, знаете, че като има една команда, която може да спамнете Killer Bunny, той се е спамвал натурално. И това е било в предишна версия, 1.7 или нещо там, аз не го запомних. Така. Другото нещо е, че нали знаете, че зайците обичат моркови. Не може да не знаете това. И ако направите така, те няма да си направят бебе, но трябва да вземете от жълтото цвете, и те и така могат да направят, но в 1.9 няма да могат да направят с ето така. Трябва да им дадете жълтото цвете на двамата, за да правят игри в тъмното. Така. Другото е, когато в 1.9 казват, че зайците ще бъдат по-малки, не ето толкова голями. Ще бъдат ето толкова, но по-големи, малко по-големи и няма да изглежда като ето и бебе. Така. В след най-новия снапшот Killer Rabbit има звук. Да, има звук. Може да си го направите на снапшота и да видите какъв е звука. Killer Rabbit изглежда ето така, подобно, само че долното е двете са по-тъмни, а не едно светло и по-тъмно.
И както казах, когато на Killer Bunny-то му преминувате, например, на Toast или на Dinner Bone, той пак ще ви убие. Ако не знаете защо казвам Dinner Bone, защо да е някакъв специален, защото вижте така. Ето така се пише, може би. Това е името на един разработчик на играта. И да, така се пише. И той се обръща наобратно, което може да става и на всичко. Ето. Това е много яко. Така. И едно нещо, което няма да е за заека, но искам да го пробваме заедно, защото може би може да греша. И така. И една ножица. Не става. Но в 1.9 снапшота и в Minecraft PE може да му махнете главата и да му видите усмихнатото личице. Така. И ако, например, както не помня кой ютубър го направи, но искаше да направи ето така. Heaven Boom може би беше, искаше да направи ето така Snowman, но не е грешал, защото той може и така да го направи. Защото може и ето така да стане. Всичко. И благодаря, че гледахте клипа. И дано да ви е помогнал и да ви е харесал, защото аз съм сигурен, че тези неща някои хора не са ги знаели. Да, и приятен ден!